Добър ден. Добър ден. Добър ден. Казвам се Тонислав. Тонислав? Да. Четавам го даже с Слави, така, понеже съм голям фен и заради това така някой път ми казват, че съм горноряховския Слави Трифонов. Планината ми е майка, а баща ми буен вятър беше. Брат ми е морето тъмно, лудите треви са ми сестрите. Такъв съм, сам ти казвам, всичко право ти показвам, ти кажи сама дали ме искаш. Сватове ще ти прободя, снегове и буйни хали, да те вдигнат и да те докарат. Сънъко беше ти, можех да се събудя, но и наяве теб искам. Песен да беше ти, може да те забравя, но като звук до мен идваш. Вземи огън, запали ме, направи ме пепел, че не мога, мило ли бе, без тебе. В теб съзрях един такъв талант. Ако поработиш, можеш добре да шаржираш, да хващаш определени неща. Няколко пениза, няколко номера на Слави беше хванал, което е много готино. Какво стана, колега? Казаха не. Славито не те ли хареса? Ти аз горе си има голям фен. Да, разбрах. И какво? Той даде ли ти да? Той просто нямаше... Той не се изказа въобще. Не му дадоха въобще думата, защото той като видя колко съм артистичен и просто... Йовано, Йованке,